Сега ще ви покажа как се правят едни мечове от Майнкрафт. Обаче не съм ви показала как точно изглеждат. Ще видите на клипчето. А ще видите накрая, ако искате, превъртете и разберете. Така. Сега имаме две червени ластичета и ги слагаме ето тук по средата. Ето, вижте как точно изглежда. Ще направим червен меч с червен такова. Така е, накрая съм избрала сега. Вие, ако искате, направете подробно. Така. Пак по средата. Ето, вижте как изглежда. Така. Слагаме още две ласти. Това е. Сега. Имаме две черни ластичета. И слагаме ето така. Нагоре. Така. Ето вижте. Сега. И от другата страна така го слагаме. Обаче по друг начин. Така ще ви покажа. Обаче на другата страна го слагаме. Ето как се получава. Чакайте се малко. Ето така. Така се. Сега слагаме за синя дръжка две сини ластичета. Ето така. Слагаме. Ето. Средата така ги слагаме. Още две сини ластичета. Оп. Така. И още две сини ластичета. Седно. И почва време да слагаме шапчици. Така. И ги слагаме. Ето, така. Трябва да ви се е получило като меч. Сега, взимаме 3 черни ластичета. Ето. Такива. Ето. Моята маса е прозрачна и затова така се вижда. Извинявам се, но какво се прави. Така. Имаме първото черно ластиче и го слагаме ето така. Така. После. Всъщност имаме още две червени ластичета. Ето така. Чакай едно да изказано. Ето така. Червени ластичета. И слагаме на краищата. Ето тук. Едно. Оп. Едно. Две. И 3 пъти. Слагаме ето така шапчицата. Ето тук. Така. И от другата страна слагаме шапчицата 3 пъти. Чакайте, да направим 2 пъти. И 3 пъти. Така. Тук слагаме шапчица. Вижте, ето тук. И от двете краища. Започваме с плетенето. Така. Тук правим така. Даваме го шапчицата и взимаме сините ластици, най-долните си. И премятаме. Ще го направя бързо и ще ви покажа. Всичко така се прави. Но, сега ще го направя бързо и ще ви покажа. Оп. Няма да го правя на бърз кадър, защото нямам и не мога да го направя. Така направя. Сега. Тук минаваме по чапчицата на ето тези отдолу.
Минаваме. Оп. И слагаме. Така. Минаваме от тук. И слагаме все. Ето сега трябва да се. Сега отиваме отдолу. Оп, чакайте. Много трудно. Така. Готово. Взехме долните червени. И премя. Ето, вижте за сега какво сме направили. Ако ви е трудно нещо или не ви харесва бързината, върнете назад. Така. Готови сме в смекча, комплетохме. Сега, нека да свалим от стана, но преди това има едно черно ластче. Ето. Отиваме ето тук отдолу. Слагаме черния ластик. Премятаме отгоре. Чакайте, така. Метнахме го. Така. Пускаме. Значи, сега. Оп, чакайте, че се обърна стана. Така. Взимаме задните. Чакайте да го правя. Взимате задните черни ластици и ги пускате като за да стане възълче. И нашия меч е готов. Но преди това проверяваме дали сме взели всичките ластици. Започваме да взимаме. Това ще покажа като го махна. Оп. И сега ще ви покажа как се е получил. Може да не ви хареса. И не ви е харесало, не ви се е получил, правите пак или оставете клипчето да не го внимава и да гледате. И ето, нашия меч е готов. Ако имате по-голям стан с повече от 3 реда с кръчета, може да удължите тези и да стане много голямо. Ето това. Така да задържане. Така. Довиждане! Благодаря, че ми гледахте клипчето.